Отново съм заприличал на изрод с някакви тук лияни по лицето. Брадата ми стига до гърба буквално. Тук отгоре мязал на някакъв кактус, просто отвратително. И обмислям да ви покажа един таймлапс, в който аз се преобразявам. Айде да отиваме към банята. Много ми е готинко така. Като съм си оправил прическата, брадата, облякох на супер готино и самочувствието ми е на 100. Днеска ще ходим на мол. И аз като кифлите. И сега ще ви кажа защо. Защото вече съм 81 кг и половината ми панталони не ми стават. Имам буквално 2 или 3 панталона само. И днес съм решил да ходя с купувам панталони. Също съм си харесал едно костюмче, което е много свежо, направя брутално. И него ще взема. И така, днес съм си отделил 2 часа преди залата, за да мога да си накупя нови панталони, нови дрехи, защото изцяло си сменям гардероба. Искам още повече да го засиля в официален аспект, нали? Да ги махна повечето спортни дрехи, анцузи, дънки, защо нямам. Ама аз не ги харесвам, честно казвам. И така, праща ви в мола. Не е лошо. Ама дявно. Нещо... Сякаш нещо му липсва. Абе, това е доста по-добре. Ама и тия връзки, човек, направо. Иначе доста по-добре стои. Продължаваме. Това ми харесва. Няма връвки. Тук е добре. Материята е готина. Ама тия прави кръчоли трябва хубаво да ги стеснявам. Защо ще ги правят така, не мога да разбера. И може би ще сменя цвета. Макар че това с бели неща ще е добре, ама... Продължаваме. Това костюмче, където го надуших, просто знаех, че ще е брутално. Гледай се, гледай се. Естествено пак широки кръчоли, които ще стесним. Тук е добре, много ми харесва. Нали, колана в момента просто го сложих, за да пробвам да видя как ще е. Супер е. Проблема е, че при панталоните съм между М и L и не знам какво ще правя.
Сега ще пробвам и по-малкия размер си взех. Да видим дали ще е по-добре, но мисля, че е много добро. С една бяла риска, да си представим, че това е риза. Момци, много се чудя за този костюм, честно ви казвам. Между два размера са ми малко мадразни. Да се разяви тя къде я намерях някаква, но какво да правиш, така имаше. Наистина много трудно решение. Нали, крачолите ще ги оправим. Той просто е прав. Крачол такъв е, нали, такава е кройката, ама. Много труден избор. Дефилирането продължава и в Зара. Сега ще ви покажа тук какво си харесах. Подобно като на Резервд. Ама така доста по-добре стои. И кройката е по-добра. И всичко. Последния син панталон, който... Мале натискай ме мръсно огледалото. Който пак е доста добре, честно казвам. Тук са им доста по-вталини кръчолите. Не са толкова широки. Много ми харесва също. И се чуди за него. Но определено от към кройки Зара са по-добре от Резервд със сигурност. Еми хора, шопинга приключва безуспешно поради простата причина, че съм между два размера и продължавам да качвам килограми. Емката ми е супер тясна, ама нали стои по-добре. Елката ми е широка, ама не много широка. И общо взето, ако се взема емката, най-вероятно след 3-4 кг вече няма да ми става. Затова реших нищо да не си купувам. И просто ще търся нещо, което ми е малко по-удобно и има потенциал за развитие. Защото не искам пак да след няколко месеца, примерно, да трябва пак да се търся панталони. Сега и без това нямам. Имам 2-3 останали, които ми се стават, така че все още ще търся. Ама зареждаме и отиваме на зала. И пропуснах да ви кажа най-тъжното от всичко. По същата причина няма да се взема и това синьото костюмче, защото просто наистина, ако не ми става след няколко месеца, ще бъде много тъжно. А пък идеята, за която го взимам, когато най-скоро ще ми трябва, е точно след няколко месеца. И просто ще се строя. Ще рискувам да го оставя за сега. Но много ми хареса. Мале, гледай какъв залез хващам. Прибирам се вече след целия ден. Интересно ми е на вас дали ви е приятно да гледате такъв тип видеа, защото мисля да ги правя от време на време. Ми е много готин. Така че, ако ви харесва на вас, пишете в коментарите. И до следващия път.